Здравейте, уважаеми зрители! Включваме се пряко от Арена Армеец. Направили сте точния избор с БНТ 1 този следобед, както е видно и от краткото филмче в началото. Темата е художествена гимнастика. Днес започна най-престижният турнир за Световната купа този сезон. Единственото състезание от категория А в веригата. И индивидуалната надпревара за многобой вече приключи. И бързам да ви кажа класирането. То е отлично за Силвия Митева, която спечели сребърен медал, непосредствено след младата руска надежда Яна Кудрявцева. Всъщност лидерката в руския отбор Маргарита Мамун, от която се очакваше да бъде ненадмината, направи доста грешки и остана трета с бронзово отличие. Сами разбирате, че Силвия Митева ще участва в финалите на отделните уреди утре. 13-то място за Мария Матева. Тук до мен на коментаторското място е Камелия Дунавска, една от тези, от които очакваме да продължи да сбъдват мечтите ни. Сбъдваше ги преди време като част от националния ансамбъл, а сега очакваме като старши треньор на ансамбъл Девойки. Момичетата от нашия ансамбъл заеха 4-то място в турнира съпътстващ Световната купа. Той приключи онзи ден. Едно много бързо състезание. Ще стане дума за това по-късно. Радвам се, Каме, че си отново на коментаторското място. Сега започва кратка официална част, в която ще видим изпълнение на актьори от Театър на огъня и сенките. Трупата е нарекла себе си Файъртър, комбинация между огън и театър.
приключи изпълнението на част от официалното откриване на Световната купа Дънди World Cup, която за поредна година се провежда в София и за поредна година е наистина най-престижното състезание от веригата за Световната купа, единственото от категория А. Това, което го прави уникално, е от една страна мястото, на което се провежда, многофункционалността на залата, разбира се, наградния фонд и един куп други компоненти, които го правят толкова престижно това състезание. 21 състезателки се включиха в индивидуалното състезание. 8 ще бъдат ансамблите, които ще ви предложим след малко в пряко предаване, да ще видим надпреварата за многобой. И докато представителите на отделните нации излизат за официалното откриване, ще помоля Камелия, за да завършим темата с девойките, защото така много се вълнувахме преди 2 дни от представянето им тук у нас пред родна публика. Само да кажеш така, какво им каза на момичетата след края. Направиха малки грешки във второто изпълнение, направиха 2 изпълнения девойките на едно съчетание с обръчи, но в много кратко време едно от друго. Какво им каза, като завършиха? Искам да кажа на всички добър ден, да ви пожелая едни много приятни минути, прекарани с нашите момичета. Да пожелая първо на нашите момичета успех, защото стартът първо им предстои. И какво мога да кажа за малките сладорани? Казах им, че всъщност това е пътя, който трябва да извърват. Това е пътя, който един състезател трябва да мине. Трябва да мине и през трудови моменти, и през много силни състезания, и през състезания, които допуска грешки. За да станат едни състезатели добри, те действително трябва да минат през това нещо. Направихме си вчера един разбор след състезанието. Поговорих много така надълго и на широко с тях. Попитах ги те какво се изпитали на терена, те какво мислят, защо са допуснали тази грешка. Надявам се този месец, който ни предстои за европейското, да продължат да работят с същите сили, които до този момент влагат, и да имаме късмет да направим едно силно европейско. Да, според общото мнение, нашата композиция е най-трудната за тази възраст, за девойките. И може би точно защото е толкова трудна, те все още правят грешки. Въпреки че вашата подготовка започна отдавна, първо с селекцията на състава преди 2 години ли тръгнахте всъщност по този път? Да, години и половина минат, когато подбрахме тези деца. Преди това направихме доста съвместни тренировки с цялата страна и отне доста време, но сме да твърдя, че сме подбрали най-доброто от момичетата в страната, с които разполагаме. И се надявам само да са здрави, за да продължат да работят така, както до момента. Благодаря. Ще направим една смяна на микрофоните, защото Камето има проблем с нейния микрофон, за което се извинявам на нашите тон режисьори, причиняваме им известно неудобство. Надявам се сега нещата да са по-добре. И насочваме се към официалната част. Господин Алекс Нестор. Спонсори, искам да кажа, че е чест и удоволствие, че имахме възможността да подкрепиме този така обичан от българите спорт. Пожелавам... Благодаря. Пожелавам на всички състезатели успех в достойна и честна конкуренция. Благодаря. Господин Алекс Нестор от тази година е в ръководството на управителния съвет на Българската федерация по художествена гимнастика, иначе представлява спонсора на федерацията. 2013 давам думата на госпожа Йорданка Фандъкова, кмет на град София. На София Йорданка Фандъкова. Уважаеми госпожи и господа, уважаеми съдии, уважаеми състезатели, добре дошли в София. Добре дошли на всички в нашия слънчев и красив град,
кандидат за Европейска столица на културата през 2019 година. В навечерието сме на най-светлия християнски празник, а София през тези дни ще се превърне и в един празник на феерията и красотата, благодарение на състезателите, благодарение на техните треньори, на които искам да пожелая успех. Искам да благодаря на спонсорите на състезанието, да поздравя специално Българската федерация по художествена гимнастика и нейния председател госпожа Илияна Раева за прекрасната организация, която беше създадена. Да благодаря на Световната федерация по художествена гимнастика в лицето на нейния вице-президент, която е тук. И разбира се, да пожелая много успех на всички състезателки, но най-вече, разбира се, и на българските момичета, които ни карат да се гордеем, че сме българи. За трета поредна година София е домакин на Световната купа по художествена гимнастика. Състезателки от 14 държави са тук, ще ни радват и, разбира се, ще постигат своите резултати и своите успехи благодарение на своя талант. Още веднъж поздравявам всички, пожелавам много успехи и откривам Световната купа по художествена гимнастика Dundee World Cup 2013. Така госпожа Фандъкова всъщност откри Уважаеми дами и господа, скъпи приятели, Световната купа, която започна по-рано през деня. Споменах в началото на нашето предаване, че завърши индивидуалната надпревара. Сега ще чуем българския химн в изпълнение на Богомил Бонев на живо тук от Арена Армеец. Горда стара планина, до ней Дунава синей, слънце Тракия огрява, над Пирина пламеней родино, мила родино. Ти си земен рай, твоята хубост, твоята прелест, ах, те нямат край, родино, мила родино. Ти си земен рай, твоята хубост, твоята прелест, ах, те нямат край. Мисля, че една хубава церемония, стегната и бърза. Може би видяхте от кадрите и председателя на Българската федерация по художествена гимнастика Илияна Раева и главния съдия на състезанието Мария Петрова. Една до друга двете организират Световната купа тази година. До госпожа Фандъкова и госпожа Делакя, която е технически делегат от страна на ФИК, на Международната федерация по гимнастика, отговарящ за това състезание. Какво предстои да видим? Много бърз поглед. 8 ансамбъла споменахме вече. От големите сили липсват италианките, които се появиха за първи път и единствен за сега миналата седмица на Световната купа от дома в Пезаро. И спечелиха, разбира се, състезанието. Какво можем да кажем за останалите? Испания, там и много силна година, много силно започнаха испанките, интересни композиции. Франция, Азербайджан, Швейцария, Беларус, България, Русия, Украина, така като ги гледам и 8-те ансамбъла биха могли да имат амбиции този сезон за място на подиума, което май отдавна не се е случвало. В общи линии това са ансамблите,
водещи в световен мащаб, не само тук на това състезание, така че доста силно състезание ни предстои. Българките в момента са лидери за Световната купа. Оглавяват класирането благодарение на много доброто си представяне и участието си на купите, които минаха от началото на сезона. Нов правилник беше въведен от тази година. Знаете, след всяко издание на Олимпийски игри, всеки олимпийски цикъл общо заето започва с нов правилник. Госпожа Гигова е това. Всички, които се интересуват от художествена гимнастика, биха я разпознали. Споменахме за новия правилник. Много ще говорим от тук нататък за него. Но най-важното, според мен, което трябва да кажем от сега, е, че ще виждаме много танцови стъпки. Мисля, че това е най-революционното, което се вижда и от зрителите с просто око. И тръгнаха в много интересни, любопитни търсения, посоки търсенията на хореографи и треньори. В този смисъл какво би казала, какво ти прави впечатление? На къде отиват търсенията в посока танц? Определено новия правилник позволява малко повече свобода на действие от страна на треньорите и на състезателките. Това във всички случаи заслужава адмирации, защото действително се стараят всички световен мащаб да направят така, че гимнастиката да стане по-танцовална, да се изключи този силов спортен елемент, който напоследък така се наложи. И в този ред на мисли, понеже от началото на сезона пътувам на всички големи състезания, виждам какво се случва, мога да кажа, че доста от страните бяха вложили още повече фантазия в композициите си и гледам как нещата напоследък се наместват, излизат непрекъснато нови обяснителни писма, където се стиковат винаги във всеки един сезон, началото на сезона, когато правилника се смени, има такива разминавания. Не всеки тълкува нещата по един и същи начин, не всеки ги чете по един и същи начин. Надявам се до края на годината нещата да се изчистят още повече и да станат по-ясни за всички нас. Самата аз се сблъсках завчера с някои забележки от страна на съдиите. Да. Толкова много участвахте по турнири и още ли правят забележки? Ами да, все още правят забележки по проста причина, че много е сложно и не мога с две думи да го обясня, но зависи от треньора по какъв начин ще разположи състезателите си, с какви уреди ще танцуват. Например, при ансамблите жени, където има два различни уреда, много трудно се постига натрупването на трудност в едно съчетание и когато са различни уредите, не е възможно при изхвърляне или при улавяне да се трупва една и съща стойност. Да. И в случая е още по-сложно за съдиите. Те в този ред на мисли сега се опитват да изравнат критериите. Започваме. Първото, което ще гледаме, са 8-те изпълнения на ансамблите с бухалки. Мисля, че им създаде проблеми този уред този сезон. Отдавна не бяха играли бухалки. Това е динамичен уред и доста рискован. Първи испанките, разбира се, с испански танц. В размяна едно от момичетата изпусна едната бухалка. Още една грешка.
че винаги ми е така тъжно, че когато има много изпускания, защото би било добре да видим в пълния блясък всяка една от композициите. Испанките спечелиха един от турнирите за Световната купа многобоя в Лисабон. Тогава българките останаха втори, така че направиха заявка, че са готови да стъпват на подиума. От какво сбъркаха според теб? Къде дойдоха грешките им? От сложността на бухалките като ред? От сложността на композицията? Какво да ти кажа? Сложно им е съчетанието, действително, но всяко състезание крие своя риск. Всеки се готви, всички работят, аз съм сигурна, но затова са състезанията. На едно състезание се играе силно, на други може да нямат този късмет. В случая допуснаха много груби грешки. 2 пъти напуснаха терена и състезател и уред. Доста сериозни наказания ги грозят. Това, което ми прави впечатление е, че повечето ансамбли, повечето отбори, които виждаме тук, са запазили основните си състави. Така в голяма степен съставите от миналия сезон, от това, което играха на Олимпийските игри, тези, които са участвали на Олимпийски игри или на Световното в Монпелие. Говоря за ансамблите на Франция, който не успя да се класира на Олимпийските игри. И ако не се лъжа... И там има проблеми, но и 4 от момичетата мисля, че са същите, поне по заявките се опитах да проверя. Беше ми интересно доколко ще видим подмладяване специално при ансамблите и прегледах заявките и като имена. Това ми направи впечатление. Има промени на едно-две имена, но има някакъв все пак някакво ядро, което са запазили. Нормално ли е това в началото на нов олимпийски цикъл? Постепенно ли трябва да стават подмладяване, ако се налага, разбира се? Мисля, че във всички случаи трябва да бъде постепенно. Освен това, в такъв цикъл като този, те освен, че сменят правилника, сменят и уредите. За тези момичета това са напълно нови уреди. Бухалки не са играли като ансамбъл миналия сезон. Сега със сигурност с повишено внимание ще гледаш французойките. Се вълнува много, да. Да, водени са от Адриана Дунавската.
Бих нарекла авангарден избора на музика от Адриана Мюс и парчето се казва Butterflies and Hurricanes, Пеперуди урагани. Не е много често срещан такъв музикален избор в момента художествената гимнастика. Имам чувството, че всички тръгнаха в посока, залитнаха в посока източни музики, източно звучене или испанско латино звучене. И заради това мисля, че това е едно от нещата, които можем да поздравим. Адриан, не всеки би се осмелил с такъв избор. Другите част от нещата ще ги кажеш ти като техническо съдържание. Те бяха на подготовка тук на Раковски преди известно време, мисля, че преди около месец. За съжаление и те направиха много грешки, но имат време. Ансамблите, тяхното световно първенство предстои чак септември месец, края на септември, така че ще имат време да се подготвят. Нормално е за мен всички тези отбори да допускат грешки. Нов уред. Просто се надявам по-бързо да влязат във форма. Надявам се и нашите момичета да устискат на напрежението. Това е, да, другия момент интересен, че с големите ансамбли тази година голямото първенство е едно, то е световно. На европейското ще гледаме само индивидуално жени и девойките ансамбъла. Това е също формация, която трябва да гледаме с повишено внимание. При треньорката Мариана Василена винаги има интересни хрумвания. Съставът е на Азербайджан. Че е първото, което видяхме без груби грешки и изпълнения. Междувременно 13,550 за испанките и 13,500 за французойките. Така по-висока оценка за трудност за Испания, 7,750. Тук е момента да кажем една друга генерална промяна в правилника. Отпадна оценката за артистичност и от тази година имаме само две оценки за трудност и за изпълнение. Като ангажимента да преценяват този артистичния момент се възлага на съдийките за изпълнение.
Това как ще го коментираш? Как се справят? Какво се усеща от началото на годината в тази посока? Да, всъщност оценява се и композицията, оценява се и трудността на композицията и изпълнението. Просто бригадите са две. В две бригади са разпределени съдиите. Като цяло сложно е. И за самите съдии е сложно, защото сега за трудно съдиите, които оценяват, те освен упражненията с тяло и размените в композицията, трябва да следят и за всички останали колаборации, ритмични стъпки и всичко, което се изпълнява на терена от техническа гледна точка. А по отношение на композициите, много е субективно отново съдийството. Бих казала, че съдиите в това отношение като че ли нямат критерии, по който реално да могат да оценят една композиция, така както на мен ми се ще да речем. Защото те гледат дали присъстват всичките... В фишовете. Да речем всички групи с уреда, с тяло, дали се разполагат по целия терен, но като замисъл, като композиция не отчитат композициите. Швейцарският ансамбъл. Ансамбъл воден от българка Весела Димитрова. Искам да кажа, че това може би е една от приятните изненади на този сезон. Между другото, може би ще се изненадате, но швейцарките са трети в ранглистата, световната ранглиста за бухалки от началото на сезона. Тя се оглавява от Украйна, второ място за България, което означава, че са играли доста последователно в турнирите, в които са се представили до момента швейцарките. За Азербайджан 16,300 и те повеждат в временното класиране. Днес, освен че ще се реши класирането в многобоя, след изиграване на двете съчетания, ще се определят и финалистите за утре, които в случая с ансамблите с И8. Но си струва да изберете отново БНТ 1 утре. Ще даваме пряко от 15 часа всички финали на индивидуалното и при ансамблите. А тези, които са в София, могат да заповядат в Арена Армеец. Днес входът е свободен. Утре има билети, но те не са
особено скъпи. Ето видяхте оценката на Азербайджан. Няколко думи за турнирите от Световната купа тази година. Те са общо 8. Един е категория А, този у нас, и 7 в категория Б. Завършиха тези в Тарту, Лисабон, Букурещ и Пезаро. Имаше и гран-при турнири. Всъщност тези в Световната купа са под егидата на Международната федерация. Някакси гран-при турнирите леко фик се дистанцират от тях. Те са така нареченото комерциално състезание, въпреки че и тук в Световната купа има награден фонд, задължителен. Ще стане дума и за него. Сега очакваме изпълнението на Беларус. Това е ансамбъл с огромни претенции, с много сериозна история зад гърба си. Ансамбъл медалист. Но тази година нещо не вървят много добре. Те нямат и много състезания. Това е второто състезание, второто им участие за сезона. На Паганини слушахме до сега и сега компетентния коментар на Камелия за това, което показаха момичетата от Беларус. Имаха грешки. Имаше грешки, но това, което така с просто око се вижда, има отбори, които са по-семпли, с по-ниски изхвърляния, няма тази амплитуда, няма тази широта. Общо взето тези, които си позволиха по-мащабна игра, допуснаха и грешки. Другите не направиха тези, които насигурно разчитат. Да. Но това е... Аз съм привърженик на впечатляващата игра, на това действително да се рискува и да се показва нещо ново, различно, интересно. Какво виждаш при Беларус? Познатата школа, да. Познатата школа. Те имат така доста обновен състав. Интересни неща, но ето, да. И те не могат. Като че ли се загубват в залата с тези високи изхвърляния и нямат тази точност и прецизност. Да, определено им е трудно на ансамблите с бухалките. Ето е госпожа Делакяе. Това е техническия делегат, италианка. Това, което бих могла да кажа по отношение на новия правилник, интересно ще бъде за зрителите. Освен всички тези правила, описани в правилника,
по новия правилник вече има изискване да няма тази подготвителна фаза на гимнастичките преди да изпълнят някой елемент. Трябва да се избегнат всичките тези подготовки, но виждам, че малко отбори се справят с новите изисквания. Тоест да минават от едно в друго, от едно в друго, без да се спират, без да имат специални подготовки, и това според мен също затруднява доста състезателите. Ето и нашите красавици, нашата гордост. Да. С тях са свързани надеждите ни, с тях и с Силвия Митева в последните години. Успех, момичета, много голям тежест има върху тях, големи очаквания. Допуснаха и те грешчици, но като цяло се видя според мен идеята на композицията. От тази година техен треньор е Ина Ананиева, старши треньор на нашия ансамбъл. Някои от момичетата, всъщност повечето от тях познавате. Една е новата в състава на ансамбъла, но също позната за широката публика. Новата е Цветелина Стоянова. Останалите са Ренета Камберова, Християна Тодорова, Цветелина Найденова и Михаела Маевска. Помощник треньор на ансамбъл е Даниела Велчева, която в момента съдейства на съдийската маса е тя. Сред съдиите за изпълнение. Ками, представиха ли композицията? Доста динамична композиция с много риск. Силно играха. Аз толкова много се вълнувам, не можах да преценя. Ето, на повторението се вижда. Освен това, всичко останало беше доста добре. Една къса бухалка, но като цяло много риск, много динамика. Не бях сигурна, не вълнувам се, не мога да ги гледам. Всичко, просто не хващам всичко, докато... Интересна е музиката. Композицията се нарича Златна птица. Автор е Георги Стрезов, един млад български композитор. Той е автор на много клипове, реклами. Мисля, че и мотива такава мащабна музика на нашите момичета. Те са много красиви, елегантни. Така и си е наша българска музика. Да. Ситуацията в временното класиране 16 950 за Беларус.
16,700 за Швейцария и второ място за швейцарките. Не случайно отбелязах, че те са сред ансамблите в този сезон, които общо взето правят впечатление на съдийките, оценяват ги доста добре, доста високо. Сега е едно съчетание, което на мен лично много ми хареса. Бухалките на рускините. You cried the whole night through. Well, you can cry in your heart. I cry С настроение играха далеч по-добре, отколкото вчера на тренировката. Людмила Димитрова видяхте за миг. Това е българката, която работи в щаба на Винер от доста време. Ками, ще се съгласиш ли с мен, че наистина композиционно аз не коментирам чак толкова избора на музика, може би в случая, колкото като съчетание и като трудност? Съчетанието видно е, че е много сложно. Има много висока трудност, мащабно. Те се движат изключително много по килима. В смисъл такъв динамични са. Това, което прави впечатление, говорихме за големите изхвърляния, мащабни са и действително и тук те показват, но във втората част присъства една много добра ситна техника, така наречената при нас. Ето това при повторението ще се види. Тези малки подхвърляния с бухалката, които създават динамиката в уреда, мене лично също ми харесват. Мога да... Имам и забележки, естествено. Рускините налагат един стил така доста разпилян. Играят една през друга. Всяка има своя така партия в съчетанието. Няма го този синхрон. Мен лично това ме дразни. Да. Като специалист говоря, естествено никой... Когато видим твоята композиция на обръчите, наистина се вижда изключително стилна и обрана, точно. Вижда се композиция, докато рускините права си разхвърляни са доста. Доста са разхвърляни. Те налагат такъв стил. Може би защото те никога не са съумявали така да изработят нещата си в абсолютен синхрон. Може би затова и налагат този стил, за да им е да си го позволят. Оценката на България 17,550. Първо място, най-високата оценка. Съвсем слушано 8,750 за трудност и 8,9 за
изпълнение. Последни в съчетанието с бухалки ще покажат украинките. Само да завършим темата с рускините, ще имаме възможности утре да говорим. Доколкото видях, те са взимали, това е информацията, която видях, са взимали уроци с жонгльори от цирка. Не, че вероятно са им чак толкова необходими, но наистина тези ситните неща и бораването с урята много приличат на работата в цирка. Музикалният избор, комбинация от фолклорни украински мотиви и танци. Има гопак, има и други украински типични народни танци. Другото, което е за отбелязване, като гледаш украинките, също с претенции тази година за място в тройката. Да бъда ли честна? Абсолютно, затова сме те поканили тук. Украинките не ме впечатляват. Просто това са едни прекрасни, качествени момичета, но са толкова скучни, че спирам да ги гледам по някое време. Някак се не стигат до мен, не ме вълнуват, да, просто... Вчера пристигнаха последни. Направо от летището дойдоха на тренировка, бяха доста сърдити, особено Ирина Дерюгина. Майката Дерюгина я няма тази година, не пристигна, но Ирина е напълно достатъчна, контролира абсолютно целият процес и всички. Индивидуалните, ансамбъла, всичко минава през нейния поглед и само дава нареждания на така наречените помощни треньори с 17 950. Рускините повеждат в класирането. Българките са втори. Напомням оценката на България 17 550. Сега разбирам, че Радина Жекова има готовност да направи кратко интервю с Силвия Митева. Да я поздравиш от нас, Радина. Задължително започвам с поздравленията към Силвето. Тя е втора във временното класиране. Как се чувстваш? Добре, нормално съм доста изморена, тъй като състезанието беше доста дългичко. Нормално. Получи най-висока оценка на съчетанието с топка. Точно там ли очакваше да бъдеш най-високо оценена? По принцип никога не мисля къде и как ще ме оценят. Не бих казала дали то е било най-доброто или не. Нито съм мислила дали там ще получа най-висока оценка, но като цяло най-си обичам топката. Мисля, най-усещам със сърцето си, когато играя. Как виждаш ти конкуренцията? Сложен въпрос, защото всъщност аз нищо не съм видяла от състезанието.
Общо всички работят много усърдно и всеки се старае да прави да даде максималното от себе си. На всички предстои европейско и световно и подготовката на всеки един състезател насочена към тях. Успя да гледаш и ансамбъла току-що. Как оценяваш тяхното представяне? Мисля, че се представиха много добре и изиграха го почти без грешка, само с една малка. Естествено, аз лично ги усещам, че има малко притеснено пред родна публика, но то е нормално. Ти притесняваше ли се пред залата, пред родната зала? Да, на първите два реда, на вторите бях по-спокойна. Добре, мерси. Боряна? Ние сме записали едно, всъщност от втората двойка съчетания на силовето. Украинките са 16,900 са след българките две оценки от 16,950 имат Беларус, така че украинките са след тях. Сега ви предлагам да видим какво записахме от индивидуалното състезание. Не са много съчетанията, които можем да си позволим да ви покажем в кратката почивка между двете изигравания на ансамблите. Ще видим първо изпълнението на бухалки на Яна Кудрявцева. Това е момичето, което в последния момент беше заявена за нашия турнир на мястото на звездата Меркулова. Звезда казвам, защото тя наистина е олимпийската шампионка от игрите от юношеската олимпиада. Всъщност е така една от новите звезди след отказването на големите, включително и на Канаева. Маргарита Мамун допусна грешки. Всъщност, ако трябва да говорим за голямата звезда в момента в Русия или тази по-скоро, която се налага от руския щат, Маргарита Мамун. Тя обаче остана трета в класирането след нашата Силвия Митева. И така ми ще те помоля, Яна Кудрявцева с бухалки. Виждаме, въпреки че нейната топка обра големите овации, да ни кажеш какво мислиш за този талант руски пореден, който вадят вече готова да превземе света. Талантлив е. Тя е първа година жена. Миналата година участва на европейско за девойки и там действително обра овациите на съчетанието си с топка. Тази година продължава, защото явно това е уреда, който най-добре й се отдава. Но виждам, че и на бухалки прави доста интересни неща. Бързо ще се наложи. Да, в опасност са останалите. Ако за Мамун в момента говорят, че не знам доколко е търсен този ефект или просто така са я открили, че новата Канаева, че много прилича на Канаева и като стил, и като внушение, то за Кудрявцева никой нищо не казваше до сега и изведнъж се появи тя и ето, че спечели многобоя на Световната купа в България 18.050 за Кудрявцева, шампионка в многобоя. Това е така, но като наблюдавам руската федерация по какъв начин налага състезателите си, няма никакво значение кой какво мисли навън. Който решат, те него ще наложат. Който и да наложат, се ще спечели. Да. Силвето Митева и нейната лента. Избрахме лентата, въпреки че тя каза за топката, че е любим уреч, ще я видим утре на финалите. Защото това е едно от съчетанията, които са изключително нови, като характер на музика и на изпълнение от Силвия Митева. Това е индийски танц, за който те специално е взимала уроци, както и за сезона на Силвия Митева е тази година. С много добро участие на гран-при турнирите. Тя беше заявена само за гран-при турнири тази година и неизменно е в тройката. Ще говорим за това и утре. Ще трябва да видим до край изпълнението на силовето утре, защото вече започна втората част от състезанието при ансамблите днес. Първи са Беларус с топки и ленти. Малко съкратиха паузата между двата уреда нашите домакини.
Между другото, Мария Петрова е много амбициозен и отговорен главен съдия и винаги пришпорва колежките си. Ча-ча в изпълнение на ансамбъла на Беларус. Това е така тенденция, за която споменах вече. Защо е този афинитет към латино звученето, към испанските танци? Може би е по-лесно наистина да пресъздадеш характера на танца или са зажаднели състезателките за повече танц? Аз не мога да кажа. Истината е, че не е тенденция, то направо е явление. Всеки отбор танцува на поне на едната композиция, да е на такава музика. Малко са отборите, които се отличават с друг избор на музика. Според мен този правилник наистина даде възможност за тези танцови търсения. И това показва, може би, вкуса на треньорите до голяма степен и на самите състезателки, но най-вече на треньорите, според мен. От една страна вкуса, от друга страна, може би, на такива ритмични музики треньорите могат да покажат някакъв танц. По-сложната музика ги затруднява, трябва повече мисъл, трябва повече усилие. Може би за това търсят по-лесния вариант. Или наистина това е музиката, която ги вдъхновява, знам ли. Българският ансамбъл ще играе по музика на Лорин, която спечели конкурса на Евровизия миналата година, песента Еуфория. За първи път тази година международният правилник позволява използването на глас с текст в песните.
каза след тренировката, че са достатъчно опитни момичетата, за да могат да превъзмогнат, ако имат някакво напрежение, това, че играят от дома. А те показаха в предишните години, че ги опиянява нашата публика, тази подкрепа, разветите знамена в Арена Армеец. И отново показаха така много добра, много хубава игра, много с енергия. Много енергия играха. Отлично. Радина сега, предполагам, че ще им даде малко да си поемат въздух, докато гледаме част от повторенията. Ками каза няколко пъти браво, значи казах, защото имаше къса топка, но въпреки всичко при такъв сложен хват с крака за зрително поле, тя не се подволни. Просто не мога да кажа коя беше от пете на терена. Момичетата вече дишат. Първите ви думи след това страхотно второ изпълнение. Доволни сме от изпълнението, все пак го изиграхме без грешка. И мисля, че доста неща ни се получиха и че зарадвахме българската публика. Мисля, че треньорката ни също е доволна и най-важното, което е, че ние сме доволни. Абсолютно това е най-важното. Връщаме се отново при вас, защото следва ансамбъла на Русия. Точно така. Благодаря на Хриси за това, че сподели с нас така усещането си. Доволни са и момичетата. Сигурни са, че и Ина Ананиева ще е доволна. Много добър сезон направи българският ансамбъл. Общо заето са наистина сред фаворитите за отличията навсякъде, на всички турнири. Да, тези костюми вече леко стряскат. Не съм ги виждала рускините в този вид все още. Ще изпълняват руски танц. Честно казано, не можах много да видя какво се случва на терена заради първо блясъците в триката, второ шарените ленти, които леко ми се позагубиха. Добавяме и тази много голяма грамадна грешка, която направиха. Мисля, че 70 излизането на уреда и още 5 резервни уред. Една точка със сигурност
ще бъдат санкционирани рускините. Тиками, след като превъзмогна първоначалния си шок от екипите. Доста грешки допуснаха рускините, но това е състезанието. Сега никой не може да предвиди една грешка. Това съчетание изглежда им е трудно, защото вчера също много лошо играха по време на тренировка. Още го работят, изглежда. Вижте, аз съм далеч от мисълта, че всеки един отбор, който днес ще играе, така ще достигнат някаква максимално добра изява. По проста причина, че самия период е все още твърде рано е да търсим някаква прецизност. Грешчици има, неточности има, но в крайна сметка за това са състезанията. На едни състезания ще се представят по-добре, на други по-зле. Да, но в същото време си мисля, че хората са дошли в залата, за да видят наистина много качествена гимнастика. Така е, и те виждат. Някъде... Виждате, независимо от грешките, да. Тук единствено Италия така липса от претендентите за призови места. Всички останали отбори са тук, да. Оценката на българките, 16,950 за Беларус. Мисля, че след грешките, които натрупаха рускините, нашите със сигурност трябва нямаме основание за тревога от тук на сетне. Тревожим, да поведат в класирането. Украйна. Черно и червено. Много рязък преход от шареното на рускините правим. Sweet Dreams ще танцуват украинките. Ще накарам ли да кажеш нещо добро за украинските ками? Или пак ще си безпощадна към тях? Аз това съчетание съм го гледала вече. Виждал си го и друг от години те правят едно и също, така че просто сменят уредите.
Какво да ви кажа? Ясно разбрахме. Поздравления от Ирина Дерюгина. Виждате я строга, но справедлива. Гледа към своите момичета. Мисля, че може да е доволна от това, което изиграха наистина украинците. Справиха се с... И те допуснаха грешки. Това съчетание. Допуснаха, да. Нямаше така грубо излизане на уреди гимнастички от квадрата, но грешки имаше. Ето тук, самото начало. Този нов момент в правилника, който се допуска песен, вече истинска в музикалния съпровод, касае само едно от съчетанията, нека да го уточним. Специално за индивидуалните състезания, само едно от четирите може да бъде такова, но също така си запазват правото от техническия комитет след световното първенство, като видят на къде върват нещата и харесва ли се или не се ли харесва изобщо доколко е положително тази новост в правилника, да направят промени, може да позволят и повече, а може и да го махнат. Аз мисля, че е добре, не знам твоето мнение какво е. За мен това е нож с две остриета. Може да се превърнем и в дискотек. Да, има такава опасност. Нека да мине този пробен период от една година. Мисля, че ще наместват нещата. Да, всичко ще се дойде на мястото, но... Испанките, интересно начало за тяхната композиция. Необичайно е за мен да ги гледам в такъв стил. И миналата година бяха с две много силни композиции под испански съпровод. Сега бухалките определено повече ме впечатлиха от тази композиция. Странни са ми още, или може би те не могат да изпълнят композицията си с необходимата амплитуда и настроение. Не ме впечатлиха. Имат трето място на Световната купа в Лисабон на това съчетание точно, след Русия и Китай.
Ами виждаш какво се случва. Едно състезание е непредсказуемо. Да. Някои правят грешки, други не. Така че размествания винаги може да има. Като цяло обаче ми се струва, че всички отбори се чувстват доста по-спокойни с ленти и с топки. Може би защото са им познати уредите от миналата година. Не са позабравили бухалките. Да. Определено смятам, че всички се плашат от бухалките. Сега като видя вече повечето изпълнения, остава да видим Франция, Азербайджан и Швейцария. Можем ли да кажем, че и тази година големите фаворити ще бъдат ярко откроени, като Русия, Беларус, Италия и българките? Или може да се разшири малко тази конкуренция? Да сложим Испания, Украйна, вече Азербайджан? Страхувам се, че моето мнение въобще не съответства с това, което се случва. Иначе... Твоето какво е? Аз ясно, че съдийките ще си имат техни нагласи. Там политиката знаем. Важна. Би ли трябвало, като изравнени ли са, доколко са изравнени, доколко има действителна конкуренция, да оставим съдийските нагласи? Според мен в първите 8 ще има действително много сериозна конкуренция, защото всяка една грешка би трябвало да се отрази. Да. Което означава, че доста се приближават вече. Наистина няма То не от тази година. Да. Аз мисля, че последните няколко години конкуренцията е много сериозна. В ансамблите и в индивидуалното, и при девойките тази година наблюдавам изключителна конкуренция. Французойките. Танц на фуриите, мисля, че е този, който ще ни представят. Дано да ни го представят. Както трябва. Като истински фурии. Казал жалко за това търкалене на топката извън терена, защото до този момент много наистина изглеждаха като фурии. Пресъздадоха, видя се идея в това съчетание, за което наистина мисля, че можем да поздравим Ади. Да, на мен наистина и това съчетание ми харесва много. Има идея и действително до грешката добре се справиха. Да.
Просто тък му щях да кажа, че вече са готови за световно, ако го бяха изиграли до края по този начин. Но явно, наистина, световното все пак е далече, имат още да работят. Аз лично наистина много адмирирам този избор музикален за двете композиции на Адриана. Абсолютно, как да кажа, добри са, добро е като принос за художествената гимнастика. Макар че на мен Мюс леко ми действа депресиращо, но в случая с нейната композиция наистина харесва. Знаеш ли, аз просто бих замълчала, не за друго, за да не звуча пристрастно. Със сигурност ще звучиш и хората ще го простат. Да, вероятно ще е така, но още в самото начало, в началото на годината, когато тя постави композициите ми, изпрати първо да чуем музиките й. И тази, която много ме грабна, беше на Мюс. На Мюс, точно, да. Но в последствие виждам, че лентите и топките са станали по-добри и ми харесват повече, отколкото бухалките. Което не значи, че не са добри бухалките, нали? Аз специално за Мюс, особено това, което сътвориха на Олимпийските игри, като химни, като звучене, като начин, по който да вдъхновяват хората, съм абсолютно за. Да. Азербайджан. Бяла луна, мисля, че се казва тази композиция. Беларус. Една десета бият рускините състава на Беларус. Поздравления за нашите момичета. Мисля, че нито Азербайджан, нито Швейцария би трябвало да имат възможност да ги изместят. Което естествено идва логичния въпрос, който според мен си задават много хора, и то е как с толкова много грешки на рускините във второто съчетание, гонене на уред извън терена, в крайна сметка взимат медал. Спомням си един разговор, който водихме с колегата Петър Василев по отношение на фигурното парзалене, и той ме питаше: добре, защо при падане на скок става първи? Аз му казвам: те пада при четворен скок, смисъл опит за много сложно изпълнение. Той вика: ми пак не го разбирам. И тук сега как да обясним с толкова голяма грешка
защо рускините са втори. И тук е така, няма По как да същия го начин. обясним. Да. Че всичко останало им е толкова сложно. Страхувам се, че аз не съм човека, който може да отговори на този въпрос. Някой от съдиите би трябвало може би адекватно да отговори. Но много ни субективен спорт. Би трябвало този, който си изиграе съчетанието чисто и без грешка. Но все пак да е достатъчно трудно, нали, за да натрупа Това е някакъв... така и пак е относително, Да. защото една композиция може да бъде... Аз съм сигурна, че всички тези 8 отбора, които стартират в момента на фиш, така да се каже, стартират с заложили максимални оценки. Всички, до един. Но той с просто око се вижда кои композиции са трудни, къде преходите са логични и влизат от едно движение в друго. И за това се случва и така, че когато се допусне една дори минимална грешка, нещата излизат извън контрол и те не могат толкова бързо да наваксат и да продължат. Но... И от друга страна, при гонене на уред извън терена се влиза по-лесно. Не, наистина, аз харесвам... Да, аз харесвам рускините, казах първото съчетание, много ми хареса. Това се случи и при девойките, ти беше свидетел. И при девойките по същия начин, да. С обръч извън терена, те са на второ място. Тогава една приятелка ми се обади и каза, тя е от фен на художествената гимнастика и каза, че се отказва от този спорт и повече няма да стъпи в залата. Наистина, пак е в залата, защото не може да се откаже от любимия спорт, но въпреки това необясними са тези неща. Последни играят швейцарките. Финал и на нашето предаване. И на доказателство това, че се струва да се гледа художествена гимнастика. Все още има какво да се види, независимо от неяснотите в класирането. Аз мисля, че ако се абстрахираме от това кой първи, кой втори, че се раздават някакви оценки, наистина си е наслада да се гледа художествена гимнастика. Ние си го обичаме този спорт. Аз мисля, че и с този правилник ще стане много по-гледаем нашия спорт. Определено виждам светлина в тунел. Да, и аз си мисля, очаквах с голямо любопитство. Може би от години не съм очаквала с такъв интерес и нетърпение да започне сезона, за да видим кой на къде е тръгнал и какво се вижда. И ще се вижда все повече. Аз мисля, че ще отмине тази страст първоначална
като на тези деца, на които им е забранявано дълго време нещо и като им го позволиш и се развихрят. Мисля, че там тръгнаха да се развихрят по отношение на композиции с източни мотиви, латино и така нататък. Ще започнат да търсят в други посоки, ще се виждат интересни неща. Разбирам, че Украйна са подали контестация. Те традиционно подават контестации на Олимпийските игри, го видяхме. Може да има промени в класирането. Редина сега е с госпожа Иляна Раева. Госпожо Раева, едно огнено начало, взривоопасни изпълнения и отличен край. На днешния ден коментирайте малко повече, ако обичате, представянето първо на българките. Първо съм безкрайно щастлива, че за трета поредна година българския ансамбъл успя и спечели Световната купа в София. Това е един прекрасен подарък за всички наши фенове, на които искам да благодаря, че днес дойдоха и подкрепиха нашите момичета, въпреки че е в едно твърде неподходящо време заради тези прекрасни празници, които ни предстоят. Много съм щастлива, изключителен старт на Силвия Митева, много силна игра на Силвия Митева, независимо, че е със сребърен медал. Тя показа една изключителна класа, за което искам да благодаря на нея и на нейната майка специално. Мисля, че нашите млади гимнастички, новата смяна, която идва отдолу, показва един много добър потенциал и мисля, че в най-скоро време ще можем така до Силвия да се нареди следващата гимнастичка, която ще бъде така от нейната класа. Много съм щастлива. Наистина, нека не пропускам и прекрасното представяне на нашия ансамбъл девойки. Ако те не бяха допуснали тези грешки, които допуснаха второто изиграване, щяха да бъдат медалистките, но там се работи много правилно. Те показват една страхотна игра. Специалистите говорят за тях, че те са един изключителен отбор. Мисля, че единственото, което мога да кажа е, че съм много щастлива и така подарявам тези успехи и медали на всички българи по случай празниците и основно на нашите фенове в България. Как видяхте вие конкуренцията, особено в лицето на Русия? Русия, аз предупредих и казах, че Русия идва с много силен отбор, независимо, че те допуснаха много сериозна грешка в ансамбъла и изпуснаха извън терена. Това е един млад състав с много оригинални и сложни композиции. Те дойдоха с много силен състав и при индивидуалното. Видяхте малката гимнастичка, която е от изключителна класа. На 16 години нещо изключително. Мамун, която също е прекрасна гимнастичка, но допусна много грешки. Конкуренцията е много силна. Не трябва да се подценяват едни фантастични състезателки на Украйна в индивидуалното и не лоши в ансамбъла, разбира се. Не трябва да се подценяват и състезателките на Беларус, които са тук. Ривкин, която допусна от Израел. Това е една много силна гимнастичка. Тя е от поколението на Силвия Митева. Но тъй като е от Израел, това, което се изкоментира, че тя е била в казармата допреди една-две седмици, още не е в необходимата форма. Знаете какви са законите там в Израел и жените ходят войници в казармата. Така че мисля, че тук дойдоха много силни гимнастички, много силни индивидуалистки, много силни в ансамбловите съчетания. Един прекрасен празник с много добра игра на българския ансамбъл и Силвия Митева, за което аз съм много щастлива. Постигнали сте невероятна организация. Какви са отзивите в гостуващите делегации? Много са така чужденците на съдийската маса, това, което говорихме, казаха, че има изключителна красота и стил в цялата церемония. Страшно много им хареса Богомил Бонев и изпълнението на живо на българския химн. Наистина много се старахме. Постарахме се, много настанени са в едни от най-луксозните места. Царско село и Макси хотела. Насякъде има кетеринг, води, кафета, хапки, сладкиши. Няма нещо, което да не сме го помислили и да не е както трябва. Това, което правиме с тези момчета, прекрасни наши българи, които извеждат момичета, е нещо много нестандартно, което също направи много добро впечатление и страшно много го хареса като чужденците и казаха, че ще го взаимстват от нас, защото в един такъв прекрасен женски спорт, какъвто е художествената гимнастика, това е един интересен нюанс. Нали? Мисля, че си личи, че много се постарахме. Използвам случая да благодаря на целият организационен комитет, който се справи с
задачата залата да изглежда толкова красива и да отговаря на нашия красив спорт. Използвам случая да поздравя още веднъж нашия спонсор Алекс Нестор, специално на госпожа Фандъкова, която дойде и забрави празниците, за да открие нашето състезание, и на нея, на Данчо Йовчев, който е тук. Чувствам се много щастлива и така мисля, че вървиме в правилната посока, и специално да поздравя всички треньори, всички състезатели, които работят в залата, и се радвам, че наистина така за сега и надявам се за бъдеще всички, които се грижиме от ръководството на художествената гимнастика, гледаме в една посока, и мисля, че това е най-важното. По време на изпълненията на българския ансамбъл вие стояхте изключително притеснено. Коя част на килима е по-трудна да стоиш отляво или отдясно? Ами това е навик. Много се вълнувам, когато играят. Много се вълнувам. Ами разбира се, че сега съм малко по-спокойна, но пък не знам какво е ставало зад кулисите, и от друга страна това неведение дали са в добра кондиция никак не е приятно, но се радвам, че успяха да се мобилизират и от всичките фаворити играха най-добре и заслужено печелят Световната купа в София, и съм много щастлива. Просто използвам случая да благодаря на Ина Ананиева, фантастичен мой заместник, много се гордея с нея. Вярвам, че във всеки един параграф тя ще бъде по-добра от мен, и се надявам да постигне много повече успехи от това, което постигнахме с тия деца. Радина, само да я попиташ дали ще го има турнира и до година. Да очакваме ли турнира и до година, ми подсказа Боряна? Ами, разбира се, надявам се. Аз ще се боря с всичките си възможности, които имам. Надявам се нашия прекрасен спонсор Dundee Precious в лицето на господин Алекс Нестор да ни подкрепи. Надявам се и държавата в лицето на Министерството на спорта да ни подкрепи, за да можем да осъществиме този празник за четвърти път до година. Аз обещавам, че ще направим всичко възможно. Имаме обещанието, Боряна. Благодаря ви много, госпожо Рая. Очакваме, Радина, от теб сега да внесеш яснота около контестацията на украинките. Мария Петрова е... Да, ще се опитам да я намеря нея направо. Тя е в другия край на съдийската маса, където гледат видеозапис в момента на изпълнението на украинките. Всъщност контестации могат да се подават за собствени оценки, не за чужди. Иначе предполагам, че много отбори биха се втурнали да подават контестация за скините, например. Ще очакваме яснота от Радина за кой уред е подадена контестацията и какво е решението. Похвалиха ви, Ками, като работа. Между другото, Илияна Раева винаги, когато има възможност, споменава това нещо. Тежи ли ви тази отговорност, че очакват от вас като ансамбъл девойки резултат? Бърз резултат. Всъщност колко бърз може да бъде този резултат? Знаеш, и на мен не ми тежи. Смисъл такъв, аз искам да си свърша работата. По-скоро искам да опазим тези малки създания, защото те действително са много талантливи, много работливи. И не ми се иска да ги товарим с излишна отговорност, защото и без друго е много тежко за техните крехки раменца. Важното е да продължим да работим, да са здрави. Аз лично не искам и така да ги пришпорвам толкова. Смятам, че имаме време за работа, имаме време да постигнем всичко, каквото така сме наумили за тези деца. Очакваме Радина. Сега извинявай, Ками. Така, Мария Петрова е до мен. Госпожо Петрова, казус пред съдийската комисия се получи. Какъв е той? Да, Украйна не са доволни от оценката им за трудност на съчетание стопки и ленти, и сега комисията на главното жури разглежда още веднъж съчетанието, за да постави оценка, и съответно, в зависимост от контролната им оценка, оценката на Украйна може да бъде намалена или повишена. Тоест, когато дават протест, те се подлагат на риск оценката им да бъде и намалена. Те искат да е увеличена, защото не са съгласни. Така че сега ще видим какво е тяхното решение. Имаме ли решение вече? Да, динамично беше съвещанието. Да. Мария Гигова е включена в групата. След малко ще имат решение. Ще има решение. Да, очевидно има с някакъв спор тук. Има. Сигурност. Ками каза, че вече няколко пъти са
има нови и нови директиви за това как да се тълкува правилника и това обикновено винаги се получава при промени на правилника в началото на олимпийския цикъл. Така, Боряна, оценката е абсолютно същата. Няма промяна, да. Оценка. Значи съдиите за трудно са си свършили работата професионално. Радина, малко да се разходиш и зад параваните, да видим Ина Ананиева, ако е някъде там. Предполагам, че подготвят ансамблите за награждаване. Нямаше как да мине и без протести. Украинките бяха единствените, които не пестяха своите протести и съответно финансови средства, защото всеки протест се заплащаше на Олимпийските игри. Той и в момента е така, в момента всяка световна заплаща, но явно тях и на всяка световна купа те подават контестация. Между другото, миналата седмица в Песаро също подадаха контестация, така че това е вече нещо съвсем обичайно за тях. Аз не знам, когато попитах Силвия Митева, майката, в Лондон, защо не подават контестация за оценките за трудност отново на Силвия, тя каза, първо, че не сме си изиграли всичко, за да бъдем безгрешни да претендираме, второ, може пък да ги настроим обратно съдийките и да се озлобят, да започнат да намаляват повече оценките. Има ли го този момент? Има ли настроение към украинките според теб? Не мога да кажа дали има настроение, но едно е сигурно, че когато се подава констатация, треньора, понеже само той има право да подаде буквално секунди след изпълнението и след като получи състезателя или ансамбъл оценка, трябва веднага да се реагира и да се подаде контестация. Трябва треньора да е на 1000% убеден, че си заслужава усилието, защото... Че е видял всичко както трябва, нали така? И не само това, обаче аз лично не мога да преценя как, да речем, една Дерюгина в случая знае какво се случва. Тя не може да проследи турнира, не може да проследи какво се случва с предхождащите участници, тези след нея, защото те така или иначе са навън от състезанието. Тя не го наблюдава, тя се сбора си. Да. Ина Ананиева, честито от нас за тази победа. Малко коментари от нея. Как видя съчетанията? Госпожа Ананиева, честито. Как се чувствате вие след тези две съчетания, които изигра нашия ансамбъл? Благодаря ви първо. Радвам се, че все пак в тези празници имаме и така публика в залата. Много съм щастлива. Бяхме изключително напрегнати, защото е така доста отговорно това състезание. Знаете, че го печелиме 2 години подред и общо взето така отговорността беше доста голяма. Сбъднаха ли се вашите очаквания за изиграванията на двете съчетания? Да, момичетата са в много добра форма, но аз винаги очаквам неочакването и винаги съм готова за най-лошото. Така че много съм доволна. Те показаха една страхотна игра, вече 4 състезания подред. Ние нямаме загубен многобой. Отделно имаме и медали на уредите. Много съм доволна от тях и мисля, че и те тази вечер ще спят спокойно. Какво им казахте след първото съчетание? Там те допуснаха малка грешка и бяха втори. Аз, между другото, съм много смел човек и общо взето като допуснат грешка изключително реагирам на момента. И просто им казах, че ако смятат да отиде всичко по дяволите от цялата ни подготовка на това най-хубаво състезание и така общо взето да ви кажа, имаше едни 5 минути отзад, които не знаеха къде се намират, но се умяха. Това е един много опитен отбор. Те са участвали, знаете, на европейско, световно, олимпиада. Това са наложени състезатели. Успяхте ли да погледнете и съчетанията на конкуренцията, в частност на Русия? Аз конкурентите ги наблюдавам от началото на сезона и съм казала, че са много всички изключително силни. Съжалявам, че не можахте да видите и Италия, едни Китай, които имат страхотни композиции. Китай ги нямаше, знаете, в миналия цикъл по състезания. Просто конкуренцията е огромна. Как бихте коментирали вие и представянето на Франция? И там имаме... Вашата колежка е българка, треньорката. Той има много колежки българки на Швейцария, Франция, Азербайджан. Знаете ли, при условията, които работи тя, смятам, че се справя страхотно. Във Франция нещата не са както в България, общо взето да тренират по цял ден. Те там си имат час-два тренировки и смятам, че се справя страхотно. Добре, благодаря. Да, благодаря и аз. Успех.
Аз пак гледам класирането в момента и какво би донесла тази контестация, защото виждам, че продължават да се разправят Дерюгина с Иляна Раева и с Мария Петрова. Има много голяма разлика. 8 на 10 е разликата между Беларус и Украина. Тя няма как да промени крайното класиране за многобоя. Може би все пак се бори за някаква справедливост нейна. Да, бори се или за парите, които е вложила в тази контестация. Не, със сигурност те имат претенции, но не винаги и нашите разбирания и изисквания на треньорите не съвпадат с тези на съдиите. Каквото са видяли съдиите. Да. Уважаеми зрители, аз мисля, че няма да успеем в нашото пряко предаване да видим нито едно от награждаванията, тъй като явно все още има някаква дискусия за оценката на украинките. И за това, ако е възможно, можем да приключим с изпълнение на Силвия Митева. Ще го видим до края, това, което прекъсвахме в паузата между двете изигравания, защото Силвия е на второ място в многобоя. Ще видим на финалите утре на отделните уреди. Напомням, 15:00 начало на прякото предаване на БНТ 1 от Арена Армеец. Тези, които са в София, могат да заповядат и в залата. Новото лице на Силвия Митева. Съчетанието с бухалки е на латино музика, съчетанието с лента на индийски ритми. Да му се насладим отново и да ви пожелаем хубав съботен ден. Dundee Precious Metals, генерален спонсор на националния отбор и Българската федерация по художествена гимнастика.